И сега сме на втората улица, която стига към блатото. Това е от Славейков надолу надолу към Левски, княз Александър Батенберг. И тук ще видим какви са шахтите, колко шахти има функционални. Но нали сме разбрахме, че всичко ще броим. Тук има, това е новата улица, където им казвам. Ето казвам на улицата новата, той е целият север знае, това е новата улица. Ето тук е една шахта, която има две дупки. Нула функция. Даваме надолу. Да видим колко шахти има по тази нова, направена, красиво улица. И ще забележите нещо, ако не сте забелязали, че няма нова улица направена, няма нито едно дръвче. Ама нито едно дръвче. Но това е политиката явно. Ето тук има на пешеходната, върху пешеходната зона има една шахта, която сигурно поема. Но няма как. Ето сега, тук на това кръстовище има шахта, която, ако погледнете, е затлачена. Сигурно с мокри кърпи пак. Това не е пипано с години. С години не е пипано. Сега да видим и другата, от другата страна. Ето тук. Ето и тук е затлачено. Сигурно с мокри кърпи. Отново. Ето тук има пак една шахта. Даваме надолу. Сега тук сме до Левски училището. Това е за младите, ако не знаят, това е дуда, черница и така нататък. Много са полезни плодовете. Яжте ги. Даваме надолу. Ето виждаме, няма никаква жива растителност по направения булевард. Ето хората не използват пешеходната зона, карат си, бутат си децата по улицата, явно сигурно е по-удобно и така нататък. Ето тук кръстовището, тук за сега няма шахта, това е кръстовището под Левски. Ето тук има още една шахта, тук има друга шахта, това е сигурно отводнителна. От тия шахти, където са с странните думи. Ето, но като гледам май и тя, то не знам, явно не се вижда, но и тя е задръстена. Това според мен не е от дъжда, просто не е пипано. Не е чистено, но то е така. Те си мислят, че хората, като го заметеме под килима, всичко ще си е окей. Даваме надолу. Това количество дъжд, ако има шахти през определени метри в двете страни на платното и ако наклона е окей, просто няма как да не поеме това количество. Едната ще се запуши, другата ще се запуши, третата ще се запуши, но като има надолу 30 шахти от едната страна и 30 шахти от другата страна. И как се казва, улей да водат водата към тях, няма как да стане. Но сега ще проверим. Тоест, още хода. И аз по платното, но ще ме извинявате, но така е по-удобно. Тук поне няма дупки, няма срам за кмета. Чакай зълъги. Ето тук още една шахта. Може да си представите, че тия две шахти отгоре до тук, които то даже... Него и тук е запушено, сигурно пак е от години.
Ето, това е пак срам за кмета, ама то тук не е това целта, тия дупки и така нататък. Ето тук пак има шахта, която и тя е затлачена. Да видим от другата страна. И това е шахта, която е затлачена. То си личи, че е направо е пълно с букуки с пръст вътре. После ще ми разправя, че има 30 шахти на тази улица. 30 шахти имало. 30 шахти имало на документи. Там, където се подписват някакви люде и други с мустаци и така нататък правят цап-царап и едни с катинари ги покриват. Което, разбира се знае от кмета. Но на хората не им се занимава, защото е много бумащина. Наистина е много бумащина. Ето тук пак нещо подобие. Но нали да не се занимаваме, защото така сме научени по време на комунизма. Ето тук тази шахта, не знам, хайде от мен ще я броиме, защото за мен не е на улицата. На кръстовището, тотал щета. Ама тотал щета. Да дойдат да я видят. Тоест те със сигурно ще дойдат сега след тия видеа, като ще направя, но да дойдат да ги видят. Какви са, ще ми обясняват. Лъжци. Това са лъжци. Ето. И това тук е... Това е ново. Но елате да видите. Елате, господа. Елате, господа лакя, и да видите за какво става въпрос. Тия шахти, ако наистина могат да поемат дори една кофа вода, просто не знам. Реших да ги направя тия видеа, за да покажа, а не да си чеша пръстите по социалните мрежи. Ето тук има нещо като шахтичка. Тя е на най-високата част. И така отиваме надолу. Няма бе, нищо няма. Това все едно е разграден двор. Всеки си влиза и си прави каквото иска. Гледай, ето тук още една някаква шахта, една от 30-те сигурно в кавички, която е сигурно много. Ето тук има някакви супер шахти на най-високото, разбира се. Защото нали трябва да сме на високо. Ето тук, да, това е пълно с бокуци, но примерно може да се изчисти, но не е пипано. И така слизаме надолу. Още надолу, водата си тече. И Тони Димитрова пее "Ах, морето". Тук има още една. Една от 30-те шахти, които са в кавички 30-те. Явно математиката на господин Катинар му е... тази има тук. Тя е дълбока. Супер е тази шахта. Тя е дълбока. Тя сигурно поема всичката вода. Гъл и така нататък. Даваме сега надолу. Това е новата улица. Ето тук направено всичко, гледай, лъскаво, вау! Ето и тук, това е последната шахта. Да, това е една от новите. Това е най-новата. Това е даже с кутията, като гледаме лъскаво тук и с целофана. Ето, водата стига тук и отива към 12-11 блок. Така че сега ще ви прекарам през друга улица.